Вие сте с борсовата информация на AgroTV, а аз съм Георги Коситасев. Здравейте! От 1 юли 2021 година Русия ще прилага по-висока ставка мито върху износа на слънчогледовото семе. Увеличението е от 30 на 50 на 100. Експортното мито ще се начислява върху митническата стойност на слънчогледа при минимален облагаем праг от 320 долара за тон. Митото ще се прилага до 1 септември 2022 година. Пазарните участници отбелязват, че с тази непопулярна мярка Русия, която е най-големият износител на слънчогледово семе в света, 650 000 тона за миналия сезон, по данни на Американското земеделско министерство, цели да стабилизира цените на вътрешния пазар, като осигури достатъчно суровина за вътрешна преработка. От 1 септември 2021 година с тъй наречено плаващо мито ще се облага и износът на слънчогледово масло. Ставката ще възлиза на 70% върху разликата между базовата експортна цена, установена на равнище от 1000 щатски долара за тон и текущата пазарна стойност. Местните търговци и производители са на мнение, че тази крачка може да доведе до намаляване на площите за слънчоглед през новия сезон, тъй като рентабилността при производството му ще спадне. Прилагането на тази мярка, от друга страна, се оценява от експерти като стабилизиращ фактор за цените на слънчогледовото масло в региона, който напоследък следваха нисходящ тренд. В началото на текущата седмица, на фона на намаленото търсене, експортните котировки на руското сурово слънчогледово масло ерозираха до 1480-1490 долара за тон ФОП, а украинското до 1490-1500 долара за тон ФОП. На 31 март Министерството на земеделието на САЩ изненада участниците в търговията с маслодайни семена и растителни масла с неочаквано ниската си оценка за посевите с соя в САЩ за реколта 2021 година. Драстичното разминаване на официалните прогнозни данни с преобладаващите пазарни нагласи предизвика рязко покачване на цените на соята и соевото масло на щатския и международния пазар, което от своя страна оказа здравословно влияние върху европейската ценова конюнктура. Този фактор може да допринесе за временно стабилизиране на цените на суровото слънчогледово масло на европейския пазар. На 11-13 март суровото слънчогледово масло поскъпна в Ротердам до рекордните исторически стойности от 1750-1790 долара за тон, но в края на март цената му спадна до 1540 долара за тон. Вие гледахте борсовата информация. Приятни минути с програмата на AgroTV.